Super. Първото рали на Барис, което се организира, и аз се надявам от тук нататък нашата организация да стане постоянен организатор, а ралито постоянно събитие в календара на автомобилния спорт, с който да докажем, че хората с увреждания сме не по-лоши шофьори от всички останали. Аз мисля, че Павката ще потвърди това нещо. Абсолютно. И мисля, че освен всичко друго ще се забавляваме и ще бъде интересно за всички, които ще присъстват. Идеята е трасето, което е начертано, да бъде тип майсторско управление. Имаме така доста голямо ограничение в широчината на самия полигон, който е начертан. Като започнем от старта, имаме около 10 метра, след което влизаме в гараж напред. Гараж напред. С излизането от този гараж веднага насочваме автомобила за гараж назад. Така. Като и двата елемента са изчислени точно в автомобилите на участниците. След което влизаме в така наречената змейка тип от морг. Влизаме в едно обръщане на 180 градуса и веднага интензивно спиране и гараж на задник. Така завърши на гаража. След излизането от гараж на заден ход, влизаме в бърза змейка и финал на канта. Ооо, господин Ценов! Еми, гледа сега, тук сме 3-5-1. Организатори, участвователи и официални лица. Thank you.
пожелавам успех на това състезание и поздравявам всички, които възродиха тази идея. Аз мисля, че това е една страхотна идея, която позволява да се покаже силният дух. Пожелавам успех на състезанието!